Здравейте, приятели! Днес ще направим един разклад на наша любима тема. Какви врагове имаме и как ще ги накажат висшите сили. Днес ще направим един нов метод за топиране на пирошина, защото гугутките винаги трябва да се хранят. И това е арабски метод, който научих при моя учител, при който изучавам арабска магия. И съответно до сега не сме правили такъв. Първо ще проверяваме какви са нашите врагове и след като проверим какви са, ще видим какво са ни направили и ще им върнем всичко обратно. Така че, нали, всяка една гугутка трябва да си плаща. Защо? Какво се случва в момента? Нали, в смисъл, че ние като цяло нищо лошо не правим, тъй като висшите сили така или иначе наказват всеки, който нарушава закона на равновесието, както и закона ни вреди. Така че нашите врагове винаги са наши спонсори. Защо? Защото всеки един Божи ден висшите сили дават на всеки един човек, на всеки един от нас, дават поток енергия, с който той да осъществява мисията си, да си изпълнява задачите, които са му дадени. И ако този човек не се занимава с себе си, с своите задачи, а реши да се занимава с други хора и примерно да си посвещава енергията в клеветене, в обсъждане, в критикуване или също така в правене на мизери, то тази енергия, която на него изначално му е дадена, за да се развива той и да постига успехи в живота си, да развива всички сфери аспекти на този живот, той се посвещава на този, на който е решил да вреди. И поради тази причина винаги неговата енергия отива в полза на този, на който я посветил. Затова нашите врагове винаги работят за нас и по този начин те плащат своите блага, права и способности. Ни ги плащат, ние ги взимаме легално, защото те ни ги подаряват. И това не е както ме обвиняват някои крадници, а спонсорство и дарение. Така че след като някой не иска да плаща с своите блага, нека си използва енергията за себе си. И за своите задачи, и за своите неща в живота, които има и мечти, и аспекти в живота си. Поради тази причина това важи и за вас. Няма смисъл да говорите за никой нищо лошо, да го критикувате, да клюкарствате, да клеветите друг човек, защото вие също влизате в тази категория, в която си дарявате енергията и благата на другите. Примерно, защо не бива да критикувате никого или да го съдите? По принцип, когато съдите някого, нали, нещата стоят така. Нали, вие сочите човека, ето така с пръста. Обаче останалите три пръста сочат вас и горния пръст палец сочи Бога. Тоест, в такъв случай, когато вие критикувате друг човек, вие първо не критикувате него самия, критикувате себе си и критикувате също и Бога, който е създал тази ситуация или е позволил на този човек да прави нещо. И в такъв случай какво се случва? Бога или висшите сили казват, след като си толкова компетентен, след като толкова много знаеш, значи го това на теб. И по този начин взимате кармата на другите. Затова не се страхувайте, когато друг човек говори за вас, когато злослови по ваш адрес. Обикновено ние сме си огледало един на друг и когато един човек започне да говори лоши неща за друг човек, то той не вижда другия човек, вижда себе си. Така че ако някой говори лоши неща за вас,
то този човек няма предвид вас, има предвид себе си, затова не приемате нищо лично. А отделно нека ви критикуват, нека ви говорят, нека се занимават с вас колкото си искат. Карма бол, блага няма толкова, така че за вас това е добре дошло. И за това не се впечатлявайте, когато примерно чуете, че някой говори нещо лошо за друг човек. Правете си сметка, нали, като чуете човек как говори за другите, нали, той описва пред вас себе си. И така стартираме с първия враг, да видим кой е той. Нека да видим тук с каква гугутка си имаме работа. Какъв спонсор. Така, значи какво виждаме тук? Виждаме първо едни отворени усти и изплезени езици, което, нали, точно аз започнах с това, когато става въпрос за хора, които са ви като конкуренти, и тук в съответния случай се вижда, че този човек ви е конкурент в работа, т.е. вие имате нелоялна конкуренция и това са хора, които разпространяват лъжливи слухове за вас сред колегите, началството или клиентите, нали, при всеки се проявява индивидуално. Също се вижда, ето тук, нали, се вижда практик, черен практик, който твори на една маса, твори мръсни дела. Тоест имате си хора, които са ви конкуренти в работата и се опитват по нечестен начин да ви унищожат. Тоест използват магични средства, клюки, негатив. Тук по принцип си има магично въздействие, което е поръчково при практик. И тези такива конкуренти естествено трябва да бъдат неутрализирани и трябва да бъдат също така наказвани. Така. Ние сега това ще го направим. Кажете своето име.
това обратчица върви. Вашите имена. Имената ви. Имената ви. Всички тайни и явни ваши врагове, на вас и на вашите близки, кажете си името. Кажете вашето име. Всички тайни и явни ваши врагове. Как висшите сили ще накажат тези врагове. Значи първо това, което тези хора са се опитвали да правят на вас, им се връща същото на тях. Съответно, колкото са ви клеветили и са ви вредили, вие толкова повече работа ще имате, толкова повече доволни и щедри клиенти, толкова повече ще сте почитани и уважавани от колегите си, толкова повече повишения и осъществяване на вашите проекти, ще бъдете търсени и уважавани, а вашите врагове, вижте как ги запечатахме ето тук, си останаха в матилчицата, в която си се намират и съответно се вижда как върху тях пада камък. Врага остава тук под един камък, отваря му се дългова яма, което означава, че парите му ще изтичат при всички възможни дупки, непрекъснато ще има разходи, с които няма да може да се справи. Също така му се връща да го нападнат такива конкуренти, които правят същото, каквото прави той, и му се завърта тук една магична война, като този човек ще бъде унищожен със същите способи, с които се е опитал да унищожи вас. Тук при някой вече може да ви е унищожил, в смисъл, че при някой може да има банкрут, в смисъл, че вие да сте банкрутирали, да сте загубили вече това, което сте имали заради нелоялни конкуренти, но на вас ви се дава ново начало и следващия път всичко ще бъде успешно. Също така на вашите врагове, освен че им затварят финансовите потоци, влизат в дългова яма, се показва, че ще имат такива неприятни клиенти. Тоест, ако примерно те са ви клеветили пред ваши клиенти, че ви не си вършите добре работата, че не сте добър специалист и прочие, то при тях ще се попадат такива клиенти, които винаги ще бъдат недоволни, после ще ги разнасят. И ще им тръгне още по-лоша слава от тази, която са се опитали те да направят. Ако примерно това са ви колеги, които са ви на работата, при тях ще се попадат такива проекти, такива задачи, където те непрекъснато ще грешат и непрекъснато ще са в издънка пред началството. И съответно се вижда, че тук тези хора ще имат и проблеми в къщи, като проблемите в къщи ще бъдат от финансов характер, също така ще имат много скандали и недоразумения и общо взето ще имат също проблеми с държавни институции или с началство. Така че този вариант си получи нещата много добре. Да видим следващият. Това, което слагаме сол и специално обаяна водичка.
Така, да видим кои са следващите ви врагове. Чудненько, чудненько. Тук си става въпрос отново за магическо въздействие. Така. Тук се очертава човек, който магичи срещу вас. Това е човек, който се опитва да ви затваря пътищата за успех, за любов, за финанси. Това е човек, който е много завистлив. Виждате ли, ето тук една черна фигура и е протегнал едни ръце да заграби всичко от вас. Това е човек, който страшно много ви завижда. И това е човек, който смята, че вие имате това, което по принцип на него му се полага. И тук става въпрос за много голяма завист. Тук не е само един човек, са няколко, така да ни показвам с пръсти. Нали, тук има 1, 2, 3, 4, 5. Нали, цяла шайка. Това са хора, които по принцип отново, нали, се получава така, че ви завиждат за това, което сте, завиждат за вашите таланти, завиждат за това какво постигате на вашите резултати и смятат, че това, което получавате вие, на вас не ви се полага. Един вид, тук има черна завист, тук има злословене, говорене зад гърба, разпространяване на клевети, опити да бъдете очернени. Също така тук, нали, това е такава колективна злоба, като и някои от тези хора ходят и се занимават с магични въздействия, като не винаги е задължително да има магично въздействие. Някои хора са толкова злобни, че като кажат нещо или като завидят и всичко рухва. И тук има завист върху личния ви живот. Като цяло завистта е срещу вас като личност. И това е опит да бъдете злепоставени, очернени, нали, такива хора, които не могат да кажат нищо хубаво нито за себе си, нито за другите. И също така се опитват да ви пречат, като, нали, това е такъв негатив,
който идва от обществото. Нали? В смисъл, че си имате доста завистници и доста врагове. Ние сега това ще го изчистим. И естествено ще им затворим устите. Не се притеснявайте, когато ви се случват такива неща. И при мен е така, винаги като се разцъркат групово мишките, замиришина, ако вдигам ниво. И при вас е такова нещо. И винаги после има някакви награди. Как вижте сили ще накажат тези хора. Всички тайни и явни ваши врагове, кажете своето име. Кажете своето име. Кажете своето име. Кажете вашето име. Кажете своето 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 име. Всички тайни явни ваши врагове, на вас и вашите близки. Амин. Вашето име. Как вижте сили ще накажат тези хора. Така, вижда се, че успяхме. Ето вижте, тук змията излезе. Нали, вие се освобождавате от врагове. При тях ще се получи едно замлъкване, тъй като всеки път, когато си отворят устите тези хора срещу вас, ще им се сипват на главите страшни неприятности. Също така се вижда, че всичко, което са ви правили на вас, ще им се върне. Тоест, това затварянето им си пътищата за лични взаимоотношения, тъй като тези хора са ви вредили
тук в личния живот, нали, питнили са вашата репутация, те ще бъдат по същия начин оплюти, опитнени от други хора. Също така ще си загубят уважението в обществото, хората ще им обърнат гръб и няма да ги чуват и да ги виждат, няма да ги уважават. Ще бъдат нападани по същия начин, както са нападали вас, и ще бъдат оплювани, клеветени, за да видят това, което те правят, дали е хубаво и да се отучат. Също така се вижда, че ще имат финансови загуби, тъй като са се опитвали да вредят на вас. По същия начин тук са се опитвали да ви затварят финансовите пътеки, опитвали се да правят така, че хората да не ви уважават, хората да не ви вярват. Създавали са ви неприятности във всички фронтове. Тук може да има клеветничество също и в личен план, в смисъл, примерно вие имате любим човек, а те се опитвали да ви опозорят пред него. Нали, тук интриги, нещастия, всичко се заминава и просто получавате такава защита от висшите сили, че в момента, в който тези хора решат да се занимават с вас, те ще имат загуби, ще имат нещастия, ще имат проблеми, ще имат трудности и на главите им ще се изсипват множество проблеми и нещастия. Да видим следващата гугутка. Ритуала, между другото, е много силен и върху главите на нашите гугутки ще се изсипва такъв огнен дъжд, какъвто вали от свеща. И автоматично проистича изчистване и пълна обратка 100%, безвъзвратна и необратима, така че да не могат да се измъкнат. Тези тук се крият и не искат да си получават нещата и да говорят, но тръгна. Така. Тук си имате работа с човек, с който сте имали любовни взаимоотношения. Нали, това сте тук вие двамата, където сте се гушнали. Този човек ви е разбил сърцето. Значи тук става въпрос, че това е човек, който един вид ви е загубил времето, човек, който ви е предал, лъгал, използвал. Понеже тук има много пръски, се вижда, че вие много сълзи сте проляли за този човек. Вижда се, че този човек по принцип не уважава хората и това не му е първото прегрешение. Той по принцип така си постъпва,
и се подиграва с чувствата на другите. И един вид, тук се вижда, че този човек може да ви е използвал за финанси. Нали, имала интерес, тук не е била истинска любов от негова страна, нали, от ваша страна е била любов, но този човек ви е подвел и един вид ви е подвел да му повярвате, че е сериозен към вас, че изпитва истински чувства към вас и в един момент се оказало, че просто сте били използвани. И тук се вижда, че сте загубили доста време, някои от вас са загубили и средства, защото са повярвали. Също така сте проляли доста сълзи и сте претърпяли доста голямо унижение, тъй като този човек ви е мачкал. Също така се вижда, че като цяло е прилагал различни тактики и похвати за манипулация, така че вие да станете негова жертва. И по принцип това е човек, който е постъпвал така и с други хора. И естествено тук се получава така, че е попаднал на вас, за да си го получи. И вие ще бъдете обезвъзмездени за вашите сълзи, като този човек няма този път да му се размине така лесно, както преди. Нали, това е човек, който умее да говори, умее да омагьосва. При някой може да е правил и такива, нали, да е правил и въздействия, с които да ви омагьосва. Не е задължително да са магични, има и такива хватки НЛП, книги за манипулация и прочее. И така, връщаме му всичко, за да видим как ще го накажат. Ох, ти не иска да го наказва, ти не иска да плаща, ама няма къде да иде в тръните, ще плаща. Ще плащаш, моето момче или моето момиче. При някои от тези хора, от тези ваши бивши партньори, има дори магична защита, с която нали, се защитават от обратки. Така, кажете своето име. Вашето име. Тук си става въпрос за вампир, който умее, като има способност да хипнотизира жертвата си, да обсебва и вие сте били като обсебени от този човек. Не сте могли да спрете да мислите за него, сега се освобождавате от това нещо, някои още го мислят. Кажете своето име. Кажете своето име. Всички тайни явни ваши врагове, а също така кажете името на този човек, който ви обидил и разочаровал. Че да не дяла
da velika vi svaliom mlada li medinят колиха ме в парти си във колодюме. Си за другите има алютит амен. Арнарван мехри колал си хърва гилия. Кажете своето име. Вашето име? Тук протече така доста мощна обратчица. На този човек първо ще го ударят в финансите. Ще му затворят всички пътища за успех и за реализация. Ще остане самичък, ще преживее предателства от приятели, хора, на които е разчитал, ще му обърнат гръб. Също така ще бъде лишен от възможността да безчинства с други хора. Така както е постъпил с вас, няма да може да постъпи. Вижда се, че този човек в момента най-вероятно има други отношения. Там ще претърпи раздяла. Ако е женен, ако е семейен, ще го оставят, като ще постъпи с него по много лош начин и ще бъде предаден, ограбен от партньора. Там нататък му се затварят изцяло пътищата за личен живот и ще среща само некачествени партньори, които ще го лъжат, ще го мамят, ще го използват. Също така се вижда, че този човек в интимен план ще преживее някакво заболяване, което ще го лиши от потентност и от възможност да води полов живот. И това, ако е мъж, това ще бъде като импотентност, т.е. самолет ще го паркира прекалено рано в гаража, няма да му върши друга работа, освен за пикане. Ако е жена, ще развие някакво заболяване на половите органи и съответно няма да може да прави секс и да се наслаждава на секса. Също така се вижда, че този човек накрая ще остане сам. Всички хора ще си му обърнат гръб, никой няма да иска да му помага и той няма да може да се припитава, както се е припитавал досега на гърба на хората, които е лъгал, че обича и ги е подлъгвал него да го обичат. Ще му бъде много трудно, няма да го харесват и този човек ще остане сам и беден. Така, благодарим. Следващата гугутка.
Тук веднага се вижда как този човек се набъркал във вашето семейство или се намира във вашия дом. И това е човек, който ви създава проблеми с вашия партньор. И тук се вижда носа, устата на вашия партньор. Тук се вижда къщата и как върху вашия партньор му е промит мозъка и също така е направено така, че той да промени отношението си към вас. И това тук е трето лице, което може да е роднина, т.е. родител, може да е сестра, може да е дете, нали, син, дъщеря. Също така се вижда, че това може да бъде и трето лице, което просто си пъха носа във вашите работи и има влияние върху това, нали, може да не е само вашия партньор, това може да ви е син, може да ви е съпруг, брат, родител, може да е, нали, на ваш близък човек, на когото вие държите. Трето лице влияе и ви е развалило отношенията. Там, където пък е любовница, примерно, съперница, нали, се вижда, че нали, този човек използва такива неправомерни похвати, за да го прави. Въобще намесването и развалянето на отношения между хора е много неправомерно и не бива да се прави. И ние сега това ще го почистим. Така. И тези хора ще бъдат наказани, естествено. Няма ненаказано злодеяние. Вашето име? Вашето име? Вашето име? Вашето име? Вашето име? Имената? Вашето име? Вашето име? Всички тайни явни ваши врагове. Вашето име? Вашето име? Така, вижда се, че тук в отношенията на този човек, върху когото влияят и ви създават напрежение с него, между този човек и вредителя ще започне да настъпва охлаждение на вашия човек, дали партньор, дали син, нали, който и да ви е, дали ви е съпруг.
е родител или приятел, нали, вижда се, че очите ще започнат постепенно да се отварят, човек се откъсва, започва да мисли самостоятелно, вижда се, че самия той ще влезе в едно такова състояние, в което ще започне да оценя нещата по друг начин и се вижда тук една голяма обувка, което означава, че ще има отдалечаване между тези двама човека и самият човек ще проумее, че другия човек, съзнателно или не му влияе много добре. Тук ще има като някакъв скандал, който ще възникне между тях, ще си кажат някакви неща, които така доста ще ги отдалечат един от друг. Там, където има съперница, в смисъл, че вашия партньор, ако се намира примерно при съперница, се вижда, че двамата ще се разделят, като съперницата, която е унищожила примерно вашето семейство или се вмешва във вашето семейство и прави така, че вашия човек вкъщи да ви тормози. Тук се показва, че двамата ще имат един скандал. Това, което тя е въздействала срещу вас, се обръща срещу нея и дори тук може да има, нали, такава размяна на големи, на някакви приказки, може даже шамари да яде съответната съперница и се вижда тук една голяма акула, която един вид ще отстрани съперника. Без значение какъв е съперник, тук ще бъде отстранен и след това на този човек ще му се случи абсолютно същото, което е направил на вас. Тоест, примерно, ако това е ваша свикърва, която се бърка във вашите взаимоотношения, тук се вижда, че вашия съпруг лекичка по лекичка ще започне да излиза от нейното влияние. Вижда се тук, че има един голям кръст, което означава, че самата ситуация е кармична. Тя ви е дадена предимно за да учите и да израствате. И се вижда, че постепенно този човек ще започна да му се случват някакви събития и ситуации, в които ще започне да се освяства, т.е. да идва на себе си и съответно ще има по-добро отношение към вас самите и постепенно скандалите ще започнат да затихват. Ще дойде един такъв момент, в който даже нали, съответният човек може прошка да ви поиска, но това няма да е точно сега. Така че, нали, тук ще имате освобождение от този човек и той няма така упорито да ви пречи да ви влияе в живота и в отношението с важния за ваш човек. Така, и да видим следващата, последната гугутка, която ни се дава за днес.
Така. И тук какво виждаме? Тук става въпрос за първо от улицата. Нали, тук картинката е малко по-богата от предишните. Значи първоначално тук показва роднини. Че във вашия род има хора, които ви вредят и се занимават с магични въздействия, с клевети, с скандали. Тук става въпрос при някои е заради имущество, при други от завист. И нали, завистта е пак примерно, че на вас примерно са ви дали повече или така смятат нали, съответните хора, или смятат, че съдбата ви е дала повече, че живеете по-добре и че сте по-красиви, помни или нещо от сорта. Също така, освен роднините, които вие, нали, в смисъл, че вие към тия хора се отнасяте много добре или сте се отнасяли добре, вярвали сте им и не сте подозирали, че са ви врагове. И тук нали, тук се отваря също една такава втора картина, в която вие сте имали хора, които сте смятали за приятели, хора, които са ви били близки като семейство, а те са се оказали предатели. Това са такива хора, без значение дали са ви семейство или са ви приятели, или имате и двата случая. Това са хора, на които вие сте си доверявали, разказвали сте различни неща за живота си, а те са ви правили мръсно, в смисъл, че са предателствали зад гърба ви, са ходили и са обръщали всичко това срещу вас. Сега в момента се вижда, че с тия хора вие вече сте видяли истинските лица и се намирате във война. Тоест тук е произтекал или скандал, или сте ги разкрили, или дори да не сте им казали нищо, да сте се скарали с вас, на вас са ви се отворили очите и вие знаете вече, че тези хора открито работят срещу вас, пък и те са спрели да се крият. Тоест, нали, това са хора, които са ви предали са вашето доверие и са вредителствали срещу вас. Ние и тях сега ще ги изчистим от вашето пространство, така че да не ви влияят за напред. Естествено, те ще си го получат. Вашето име? Вашето име? Вашето име? Вашето име? Вашето име? Кажете своето име. Вашето име. Всички тайни явни ваши врагове, на вас и на вашите близки. Всички тайни и явни врагове на вас и на вашите близки.
и се освобождавате изцяло от тези хора. Така, как ще ги накажат висшите сили? Вижда се, че тези хора са ви нанесли големи вреди и са ви нанесли вреди в личен живот. Това са хора, на които вие сте вярвали, вие сте сядали с тях на една маса, те са ви правили гадости, използвали са тайните, които сте им поверявали срещу вас, после за да ви злепоставят, да ви говорят зад гърба. Също така се вижда, че са допринесли застой във вашите дела. Затваряли са ви финансовите потоци, може да са ходили да ви злепоставят примерно пред работодатели, някои от вас са загубили работа заради тези хора, други са загубили партньор заради тези хора, загубили сте средства, финанси, нали, доста така стабилно, като камък са във вашия живот. Тези хора в момента при тях започва едно отдалечаване от вас. Тук се вижда един голям нос, което показва, нали, че си пъхали стабилно носа във вашите неща. Това са хора, които се интересували живо как сте, що сте, или ако не са питали вас, питат други хора и се вижда, че така стабилно продължават акцията срещу вас. Вие примерно може вече да не се интересувате от тях и да сте им обърнали гръб, но те продължават да се занимават с вас. Вижда се, че тук има много силна злоба, много силна завист, пожелания, такива негативни, както и опити все още да ви вредят и да ви злепоставят, но тук как вижте сили ще ги накажат. Техните пътища се затварят. Затварят им се пътищата към различни техни проекти. Тук има такава завист, примерно към вашия външен вид и опити да бъдете, нали, да изглеждате по-зле, т.е. по желание, някои са ходили директно и при магьосник. И вие, ако видите, нали, ще видите скоро този човек състарен, съсухрен, погрознял, устарял, а вие през това време ще хубавеете и ще цъфтите, защото тук се връща всичко при вас, което ви е отнето. Нали, тук става въпроси за хора, които са вампири и са ви източвали благата. Това са хора, които са ви използвали, вие сте давали и правили много неща за тях, те после сте обърнали срещу вас в момент, в който не сте им изгодни. Тези хора се вижда, че са отворили така една голяма уста с един изплезен език срещу вас. И това нещо също ще приключи, тъй като устите им ще се затворят. И се вижда, че в техния живот ще започнат да се случват различни неприятности в различни фронтове. Тук се вижда, че ще има здравословни проблеми, финансови проблеми, проблеми вътре в семейството. В тяхното семейство ще започнат разправи, ще започнат трудности, един с друг ще се карат и ще се изяждат. Това са хора, които по принцип, нали, имат шапка, което означава, че пред хората се правят, че всичко е наред. Може да публикуват примерно снимки, да показват, че са супер, тук съм, там съм, а в същото време нали, крият тук нещастие, проблеми, които им се случват. Това го правят специално, за да не си личи, но тук има едно колибри, което означава, че с много бърза скорост, постепенно нали, тази шапка, която си слагат, за да се крият, нали, тук се отваря едно прозорче и ще започне да си личи. Ще дойде един такъв момент, в който няма да могат да крият проблемите, които имат, и няма да могат да се правят, че всичко е наред. Просто ще си проличи, вие ще започнете да дочувате от различни места, че тези хора, например, имат проблеми в бизнеса или имат проблеми на работата, имат финансови проблеми. Тук ще претърпят загуба на имущество, движимо, недвижимо. При някой може да е правено за катастрофа, ще чуете, че са катастрофирали те. Тоест всичко, което те са ви правили на вас, им се случва и също така, нали, тъй като вие сте им били като куче, т.е. верни, били сте добронамерени и отворени към тях, а те са се обърнали като кобри, нали, срещу вас, се вижда, че тези хора ще бъдат лишени от възможността да имат истински приятели и ще бъдат окупирани от различни врагове, които ще ги предават, които дори обединено ще ги нападат и ще видите как ще потънат като Титаник, нали? Тук има и потъващ кораб. Така че
Никой не е избягал от възмездието, затова не се ядосвайте, не се сконцентрирайте много върху самите врагове. Колкото по-малко ги мислим, толкова по-бързо си го получават. Така, надявам се ви е харесало гаданието ритуал и ви пожелавам всичко и до нови срещи. Чао, чао!